Стресирани. От микозора? Да не възприемат пръскането, къцъскане на змия. Те се страхуват, да. Да, страхуват. Млък. А това не му се кара, остави го де. А това кой е? Кафевичката коя е? Онова ли? Не, това де е завързаното тук. Мъжкарче. А, той е мъж. Да, мъжкарче. Ами на него дом? Пръскаха го. Не, дом. Дом? Те е по-ангажимента за всички. Да. Въпросът е, че никой не се обадя. Кой? Теодора ли? Да. Ние сме заедно с нея, заедно работим. Просто не се е обадила, че така и така има кандидати за неговия мъж, който се храни с лисици. Такава реклама му правя вестниците. По принцип и той е. Значи аз трябва да направя малко снимки. Да. Гладен сигурно. Колко е голям той? От 18 август са родени. Той? Да. А тези другите? Те са от януари, 18-20 януари някъде. Кажи ми, Ричак, той е много красив.